Здравейте, приятели, и добре дошли в поредният епизод от нашата жестока кариера с Ливърпул. За жалост, не чак толкова редовна, но се надявам това да се случи съвсем скоро време да бъде по-редовна. Нека тази видео събере, извинявам се, 2000 харесвания. Забравяйте да ме последвате в Instagram. А защо събира 2000 харесвания ли? За да има дабъл upload утре. Така че, палци нагоре, отдолу в коментарите ви очаквам с... В коментарите ви очаквам с вашето мнение за кариерата до момента. Много така загубихме нишката от кариерата, но се надявам да я възродя. Между другото, никак много мачове не ни остават до края. Приятели, за жалост, че трябва да наглася резултат, защото явно не се е сейфал или не съм сейфал аз. Загубихме от състава на Порто. Всъщност не знам какво направихме срещу състава на Борнемут, но мисля, че там победихме. Той също мача с Борнемут трябва да се симулира. Това е просто ужасно. Жалко момчета, защото сега трябва да нагласяме резултатите. Не, че е то кой знае какъв проблем, да. Те ще се нагласат тия резултати. Не е кой знае какъв проблем. Между другото, приятели, ще сменя трудността на Ultimate да доиграваме сезона, тъй като бяхме на Legendary. Но смятам, че на Legendary ще ги бия много лесно вече. Така че ще сменим трудността на Ultimate, ще доиграваме сезона. Предполагам, ако искате вие, разбира се, ще направя втори сезон с Ливърпул. Мен нещо ми се доигра с тях. Дойде ми желанието. Така че се опитам да завърша кариерата с Ливърпул. 2-0 става. Салах 2 гола, червен картон на Джо Гомес. Айде, окей съм, супер. Ами това е, извинявам се, че така се получи. Трябваше да симулираме два мача, тъй като не съм сейфал. Моя лична грешка, дано ми простите. И се надявам да направим сега добри мачове. Също Манчестър Юнайтед ще състава на Уотфорд и то на Ultimate. Лятото ще направим една много голяма чистка на отбора. Просто такава чистка на отбора ще направим, че ви е бедна фантазията, момчета. Ultimate, както виждате, ето натискам. Започва мача на Ultimate, защото ме обвинявате, че с кариерата с Милан не играе на Ultimate, всъщност играя. Не знам какъв е проблема. И така, приятели, добре дошли на Олд Трафорд за предстоящата среща, която може би, ако Манчестър Юнайтед спечелят, ще ги върнат. Ще бъдат върнати в битката за титлата. Ливърпул, или по-скоро Манчестър Юнайтед срещу Ливърпул тук на Олд Трафорд. Имаме ли силите да победим състава на Манчестър Юнайтед? Вече сме апгрейднали трудността, вече не играем на Legendary в тази кариера, преди това играехме, вече играем на Ultimate. След пача, надявам се да го е пачнал, макар че аз нямам връзка с Reddit, тъй като ми премахнах акаунт, както знаете, на това ми е на стария профил. Кариерата, Мартел реално сме коментатори, ама друг път, защото ние сме коментаторите. Ето ги двата отбора на Олд Трафорд. Изключително мощният отбор тази година на Ливърпул срещу така разклатения, но в крайна сметка връщащи се към своите най-добри дни Манчестър Юнайтед. За Манчестър Юнайтед на вратата Давид Де Хеа, в защита Бустуш, Джонс, Баи и Люк Шоу. Пред тях Фред Матич и Пол Погба, и тройката в атака Павон, Крамарич и Алексис Санчес. Интересен избор за Жозе Мауриньо, разбира се, който все още не е уволнен тук. Антони Марсиал видяхте. Така, за състава на Ливърпул, на вратата единствения Алисън Бекер. Битката на вратарите, между другото, е това в тази среща, може би. Големия спор. За Ливърпул на вратата Алисън Бекер, в защита отдясно на Тенел Клайн след продажбата на злощастната продажба на Трент Александър, който ще го върнем. Ван Дайк, капитан на отбора, Ловрен и Робъртсън. Пред тях Фабио, Алекс след Чемберлейн. Тройката пред Фабио и Чемберлейн, Салах, Фирмино и Мане, и на върха на атаката неповторимия този сезон Джовани Симеоне. Време да започваме очаквани изключително тежък матч тук на Олд Трафорд. Робъртсън не се справя и прави нарушение рано в матча. Много лошо центриране, Санчес е там и това е гол за Манчестър Юнайтед във втората минута на матча. 1-0, Алексис Санчес бележи, приятели. Какво неразбирателство в защита на Ливърпул, и ето, че състава на Юнайтед е напред в резултата след едно страхотно центриране тук към Алексис Санчес. Великолепно изпълнение и Манчестър Юнайтед са напред в резултата. Рано в тази среща Ливърпул е разклатен. Както е разклатен и в ранен живот, между другото. Много прилича. Ще видим матч с Юнайтед как ще бъде. Алисън Бекер не се справи. Ще наберат Фирмино с топката в крака. Салах. Ще поставя центрирането на втора града. Там е Роберто Фирмино! Градата спасява Давид Де Хеа в тази ситуация, приятели. Матчът на Олд Трафорд става изключително интересен. Ливърпул, разбира се, вече започва да бъде повече топката. Клайн е там обаче не се справи по най-добрия начин. 2-0 за Манчестър Юнайтед, 13 минута на матча. Ужасяваща грешка в нашия отбор, приятели. Пол Погба дабва. Пасите към Фред. 3-0 за Манчестър Юнайтед, 27 минута на матча. Дупката в защита на Ливърпул отново е факт. 3-0 за Манчестър Юнайтед.
Ще видим ли тежко поражение за Ливърпул в този матч? Това е големия въпрос. Натаниел Клайн вече е много изморен Клайн. Пасите към Мохамед Салах обаче. Следва центриране, то е опасно. Там е Садио Мане, резултатът е намален. 40-та минута на матча, Садио Мане намаля резултата срещу Манчестър Юнайтед. И това е предпоставка за едно великолепно дерби на Олд Трафорд. Страхотен удар с глава на Садио Мане над Давид Де Хея. И в крайна сметка Ливърпул връща едно падение преди почивката. Изключително важен гол на Садио Мане, приятели. Емино, Садио Мане. Тръгва на двойно веднага Садио Мане. Добре е намерен тук Садио Мане. Шанс за Садио Мане. Добре се обръща. Гол! 3-2. Садио Мане прави нещо великолепно тук на Олд Трафорд. Какво представено Садио Мане и какво дерби. Какво дерби на Олд Трафорд, приятели. Нека видим отново великолепна игра на Джовани Симеоне. Тук много добре завъртя Садио Мане и какъв гол. Резултатът е 3-2. Симеоне много добре пробива Анди Робъртсън по крилото. Остро подаване. Няма никой. Там е Пол Погба обаче. Разполагай с техниката. Ето го шанс за Анди Робъртсън. Ще намери тук Садио Мане. Не го прави. Ужасяваща грешка на Анди Робъртсън. Защита, пасте към Симеоне. Топката не минава. Ерик Баи изчиства. Ерик Баи мощно напред. Този идеално време не скача изобщо. И отново станащо вратаря Алексис Санчес в последната минута на матча. Ще има ли тук гол? Точно така. Това е края на матча след ужасяващия игра. Ужасяващия пас, извинявам се на Роберт Фирмино. 4-2 в полза на Манчестър Юнайтед. И тук Ливърпул се прекършва. И това ще е края на матча, приятели. Загуба тук на Олд Трафорд. Много тежка срещу става на Манчестър Юнайтед с 4-2. След един наистина определено много тежък матч. С изключително много грешки. Това е положението. По-скоро надали какво ще направим? Джордан Хендерсън ще влезне. Като един малко по-дефанзивен футболист. Започваме. Тежки времена. Добре дошли на Анфилд, приятели. Минути преди началото на среща на Анфилд между Ливърпул и Уотфорд. Тежка загуба от Манчестър Юнайтед, но това е положението. Ултимейт си казва думата, разбира се, трябва малко да посвикнем. Добре дошли все пак вече на Анфилд. Официално за началото на тази среща. Ливърпул срещу Уотфорд в битка за 3 точки, естествено. Не знам на коя позиция са Уотфорд, надявам се да покажат. Надявам се да свършим възможно повече по-бързо този зон, за да успеем да изчистим отбора и да привлечем футболистите, които искам, защото определено ни трябват нови попълнения в състава, за да разширим малко резервната скамейка и да има малко по-голяма вариативност за отбора. Футболистите, които съм набелязал да се тръгнат са Сусо, Фелипе Луис, ето какво си между другото. Ман Юнайтед с 53 точки, с 63 на първата позиция, Челси, Ман Сити, Евертън, Тотнъм, Уест Хем, Кристал Палас, Арсенал и Бърнли до 10-та позиция, значи Уотфорд са извън топ 10. Тук на Анфилд Ливърпул е доста убедителен, но ще видим какво ще се случи, естествено. Има време, видяхме какво стане срещу Манчестър Юнайтед, случи се такива неща, както казах още тогава. Уотфорд е един кораф отбор и според мен ще се представят доста силно. За нашия отбор на вратата Алисън Бекер, в защита от дясно Алберто Морено, Ван Дайк, капитан на отбора Джо Гомес и Анди Робъртсън, завърши след червен картон Джо Гомес. Фабиньо, Хендерсън, дефанзивни халове, пред тях тройката Салах, Шакири и Мане и на върха на атаката, намиращия се във великолепна форма Джовани Симеоне. Време е да започваме. Не, всъщност не е време да започваме, а трябва да видим състава на Уотфорд. Капитан на отбора за Уотфорд е Том Клевърли. Виждаме Аврелио Гомеш, виждаме доста опитни момчета в отбора на Уотфорд и Шкодран Мустафи, който премина. На вратата Аврелио Гомеш, както казах. Отдясно Кико Фемения, мисля, че беше Кабазеле, Мустафи и Тиърни. Пред тях Делофео, Клевърли, Докоре и Перейра. И двойката на върха на атаката Демарая Грей и Емболо. Или Андре Грей. Андре, извинявам се, не Демарая. Започваме! Бръща фланга. Анди Робъртсън е там. Великолепен пас към Анди Робъртсън. Бърза игра на Ливърпул сега. Трябва малко да се поразигра с Мърситайци. Удар на Джердан Шакири! Резултатът е открит. Ето, че Ливърпул вече е напред на Анфилд, приятели. Великолепно обръщане на фронта от Върджил Ван Дайк към Анди Робъртсън и там нещата се получиха. Шакири бележи за Ливърпул. Великолепен гол на Шакири. Браво, момче, браво. Добре, Шакири е там. Много продуктивен е Шакири от началото на този матч. Много продуктивен е. Анди Робъртсън се измъква много добре. Остро центриране, там е Мохамед Салах, ще бъде това 2-0 абсолютно. Великолепен Ливърпул, 14-та минута, страхотна игра и Мохамед Салах бележи. 2-0 в полза на Ливърпул. Страхотен пас към Анди Робъртсън. Прострелно центриране и там Мохамед Салах нямаше какво да направи, освен да вкара топката в празната врата. Беше изпуснат от Шкодран Мустафи Мохамед Салах. Никакъв шанс за Аврелио Гомеш, разбира се. Кой гол е въпрос това на Мохамед Салах? Дали той ще бъде гол майстора на сезона? Да видим.
Кой гол му е вече на това на Мохамед Салах? Да видим. 27-ми гол за Мохамед Салах във Висшата лига. Вау! Вау! Почнаха да се установяват малко на Анфилд футболистите на Уест Хем. На Уотфорд и тук се наложи, извинявам се аз пък Уест Хем. И тук се наложи Алисън да прави първото спасяване в матча. Опасен удар на Перейра, беше оставен и наистина направи доста опасен изстрел, който Алисън отразява. Браво Алисън, пас центри на Анди Робъртсън! Перейра отново беше оставен сам самичък. Робъртсън, великолепен пас към Мане, той центрира много опасно, там е Симеоне! Салах на празна врата, 3-0 за Ливърпул, абсолютен късмет в тази ситуация. 28-ми гол в полза на Мохамед Салах. И Робъртсън, който за пореден път прави страхотен матч. Ще има ли пас долу към Фабиньо? Точно така. Страхотно намерен Фабиньо. Подава той топката към Симеоне. 4-0 в полза на Ливърпул. Какъв матч тук на Анфилд, приятели. Великолепен Джовани Симеоне в този матч. Отново беше на точното място. Какъв пас обаче от Садио Мане. Тази топка Фабиньо добре намира Шакири, който отново се справя много добре. Там е Симеоне. Намира много добре тук Дани Стърич. Удар на Дани Стърич. 5-0. 5-0 в полза на Ливърпул. И ето го танца. Това чакахме. Браво, Дани. И Джовани Симеоне според една асистенция. Какво прави това момче? 5-0 в полза на Ливърпул на Анфилд. Никакъв шанс за състава на Уотфорд. Стърич. Добре игра на Дани Стърич. Ще бъде намерен великолепно Сусо. Този път вече Санчо вратаря е Сусо. Санчо вратаря ще вкара ли тук великолепен гол? 6-0 в полза на Ливърпул. Сусо. Много сме клиничи в този матч. На Бики да асистенция. Великолепен пас към Сусо. И той наистина по един много елегантен начин бележи. 6-0 срещу състава на Уотфорд. Просто не знам как успяхме да ги победим с толкова много. Бедна ми е фантазията наистина. И тук е края на матча. 6-0 от Анфилд в едно наистина голово шоу тук. И една великолепна игра от Ливърпул, ако трябва да сме честни. Не виждам нищо лошо в това. 6 великолепни гола на момчетата, браво. В един очаквах много по-тежък матч в Уотфорд, но в крайна сметка явно играхме много силно. Уотфорд имат 7 удара 5 точно, ние имаме 8 удара 5 точно и вкарахме 6 гола. Което е страхотно. Да, един гол вкарахме с греда в края на матча. Да, един гол вкарахме, Стърич вкара гола след като рикошер 3 пъти топката при Шакири. И един гол вкарахме на празна врата след горна града рикошет с Мохамед Салах. Това са 3 от головете, наистина бяха малко или много случайност. Аре, гола на Сусо не беше случайност, но гола на Салах абсолютна случайност. В крайна сметка, Джовани Симеоне играш на матча безспорно. Ами, приятели, това ще бъде от този епизод. До следващия епизод играем също състава на Порто. Много тежък матч ни очаква там, след като, разбира се, много добре знаете, оферта от Валенсия за Дани Стърич. Това е интересно, ще го решим. Вие ще го решите всъщност. Да продаваме ли Дани Стърич? Пишете в коментарите. Заслужава ли си да го продаваме? Джордан Хендерсън е контузен за 6 седмици. Това е ужасно. Това е ужасно, за жалост, защото да. Знаете защо. Имаме халфове обаче. Имаме достатъчно халфове. Нека видим все пак класирането. Матча срещу Порто е ясен. Трябва да спечелим задължително. Нека видим все пак класирането във Висшата лига. Ливърпул на първа позиция с 66 точки с матч повече от Ман Юнайтед. И къде са Уотфорд? 18. Те са 18. Аз бях Перс, надявам се видео да ви е харесал. Очаквам ви наистина с вашите мнения. Чао и до следващия път.